Как се развива пазарът на труда при IT-специалистите? Темата коментираме сега с Светослав Димов, съоснователят на DFBG. Здравейте! Здравейте! Господин Димов, какви са вашите наблюдения? Как се развива пазарът на труда при IT-специалистите? Знаем, че там имаше моментно сътресение в един момент. Каква е ситуацията в момента? Ами след доста бурните времена на 2021-2022 година е много голям ръст. Започна охлаждане на ръста, т.е. много хора говорят за криза, за спад в IT-индустрията. Всъщност няма такова нещо, но има много осезаемо забавяне на ръста. Т.е. ако преди говорихме за 20+% ръст, в момента говорим за около 10% годишен ръст, което като брой отворени позиции, понеже ние преди всичко сме сайт за обяви, а това резултира от, ако в пиковите стойности 22 година имахме около 7000 отворени позиции, в момента пазара има около 2000 отворени позиции. На какво се дължи тази тенденция? Ами, основно макроекономически фактори. От една страна тенденциите с лихвите и други политически военни събития, които ни се случиха последните години. Реално 24-та година аз обичам да я казвам стабилно дъно. Тоест в момента не виждаме цялата 24-та година, поне до момента, не виждаме някакво голямо развитие на пазара, нито нагоре, нито надолу и очакваме това да се запази до края на 24-та година. 25-та година, сега трудно е да се прогнозира пак заради всичките икономически и политически фактори, които ни предстоят есента да видим на къде отиват, но ако няма големи промени в макроекономическите фактори, това, което очакваме за 25-та година е да започне умерен ръст. Няма да бъде толкова бурен като след пандемичния период, защото от една страна очакваме компаниите пак да започнат да инвестират повече в технологични иновации. Тоест, като цяло дългосрочен план, ние не сме икономика, въобще общество и планета, която отива в тенденция, където технологиите да имат по-малко значение. Напротив, технологиите ще имат все повече и по-голямо значение. 25-та година очакваме сравнително спокоен ръст, защото от една страна, както казах, ще има повече инвестиции в технологични иновации. От друга страна обаче очакваме вече да усетим в индустрията по-засилено влияние на AI. Т.е. част от компаниите вече започват да имат вътрешни преструктурирания заради това, че AI прави работата на технологичните специалисти, нека да го наречем, по-ефикасна. Това, според нас, няма да доведе до спад на търсенето на IT-специалисти. По-скоро ще в микса от неща, които се изискват, ще има преструктуриране. Това означава ли, че ще бъдат отворени съвсем нови позиции? Как са ориентирани IT-компаниите с намесата на AI? Със сигурност, но това мисля, че няма да го видим. 25-та година вече има, но сравнително малко подобен тип позиции. Това, което виждаме, говоряки си с сайтове за обяви за работа в Европа и не само в Европа, вече в част от обявите има изисквания за IT-професионалистите да работят с инструментите, AI-инструментите, които им помагат да бъдат по-ефективни в работата си. Това все още го няма на нашия пазар, но очакваме 25-та година да навлезе. Има вече и подобни консултантски компании, които влизат в дадена компания и буквално променят структурите и процесите, така че да може да се използва AI инструменти, за да бъде работата на програмистите много по-ефикасна. Буквално нещо, ако преди някой е свършило за сега примери, т.е. процентите ми не са точни, но ако е свързвал за 3 дни, да може да го свърши за ден. Какви са тенденциите на западния пазар на труда, които очаквате да се пренесат у нас? Има ли такива? Много интересно е тази година, може би за първа година от аз съм много активно ангажиран с сектора вече почти 10 години, за първа година получавам много смесени сигнали. Буквално на едни и същи пазари, говорейки с различни играчи на пазара, едни играчи ми казват, нещата започват вече да вървят нагоре и го чувстваме. Други играчи ми казват,
по-скоро те първа имаме да слизаме надолу. Много интересен момент. Като цяло, ако трябва да гледам по-обобщено на картинката, базирано на данните на другите сайтове за технологични сайтове за работа в Европа, бих казал, че общата тенденция все пак е като при нас. Тоест, няма ръст, но изпада свърши. Ако погледнем пазарът, знаем, че броят на специалистите винаги за един пазар е ограничен и една от битките именно коя компания ще привлече най-добрите таланти за себе си. С какво една компания привлича IT талантите у нас? Значи ние скоро правихме при няколко месеца една анкета сред нашата аудитория. Какви са допълнителните придобивки, които хората искат и въобще какво ги привлича към един работодател. Нещо, което излезе, може би, на най-преден план значително, е баланса между работа и свободно време, като конкретни неща, които искат хората. Едното е home office, което е над 50% от хората са го посочили като номер едно нещо, което искат от работодателите, и другото е гъвкавост на работното време. Явно това, наистина пандемията имаше този трансформиращ ефект върху индустрията и очакваме това дългосрочно да се запази. Отворени ли са компаниите именно към този модел на работа и да предоставят гъвкаво работно време? Относно хоум офиса, по-скоро последната година и половина тенденцията е към хибриден модел. Тоест компаниите видяха, че от една страна може, ако имат добре организирани и мотивирани екипи, да се постигат резултати дистанционно. От друга страна видяха, че ако хората не се събират физически прекалено дълго време, особено при нови проекти, скоростта спада и това влияе негативно на чисто човешките отношения на хората. За радост все още ние не смеяе. Това ни влияе и върху работните резултати. Относно гъвкавото работно време, може би най-големия пак по наши данни, в момента над 50%, около 66% от компаниите предоставят някакъв вариант на гъвкавост на работното време, като най-често това е примерно отложен старт на работния ден или плавен старт на работния ден. Тоест, да дам пример, примерно хората могат да започват работния ден между 8 и 10 часа и съответно да си изработят часовете. Какви са основните придобивки, които IT специалистите намират за най-подходящи? Това ние не може да ги класифицираме точно като придобивки, но наистина това, което искат най-много, са хоум офиса, който говорихме, и гъвкавото работно време. Иначе от нещата, които повечето хора класифицират като допълнителен пакет към основното заплащане, около, може би, най-висок процент е от нещата, които искат хората, е допълнителното здравно осигуряване. Бих казал, че е мит, че хората... Нали, има такива случаи, понеже съм чувал, буквално говоряки с различни хора от сектора, за хора, които искат, примерно, да има белени плодове в офиса или да има точно определен марка сладолет. Но нашето проучване показа, че всъщност това са изолирани случаи. Тоест, масово хората наистина осъзнават, че това не е най-важното в една работна среда. Интересна тази тенденция да искаш определен тип плодове в офиса си, за да отидеш на работа. Каква е една причина, какви са причините IT специалистите да променят работата си? Отново правихме едно проучване скоро. Много интересно е, че първите факторите, които се класираха на първо и второ място, са много близки, вземат около 30%. На първо мястото са заплатата и въобще целият пакет, свързан с това. Мисля, че не е нещо различно за IT индустрията спрямо други индустрии. Нещо, което видяхме на второ място, е лош менеджмент или недобра фирмена култура в компанията, което, как кажа, е добър сигнал, ако повече управители на IT компании в България ни гледат и тим управители на екипи. Там е, може би,
място, където трябва да се наблегне и да се работи повече с хората. Около 20% са желанието на хората да се развиват и ако те не го виждат да дадена компания, търсят начин да сменят компанията. И другия показател, който събира около 20%, също са пак баланса между личен живот и работа. Как виждате вие развитието на бизнес средата у нас? Това може би ще бъде една от темите, които ще се засегнат тази година на събитието Tech of Tomorrow, на което вие сте медиен партньор, което ще се проведе на 26 септември. Знаем, че технологията никога не е била по-важна за развитието на града, на живота и на бизнеса ни. Това ще са основните теми на Tech of Tomorrow. Вие как виждате именно тази част от развитието на страната? Очакваме събитието с голям интерес. Със сигурност, не само за страната, това, което казах и по-рано. Ние като общество се развиваме в посока, в която технологиите са все по-основна част от живота ни. Излязоха няколко доклада миналата година. Единия беше на McKinsey, мисля, че другия беше на Gartner за дългосрочните тенденции до към 2030 година. И двата доклада бяха категорични, че нуждата от технологии и от хора, които да създават технологии, само ще расте дългосрочен план. Какви става ли все по-разпознаваема страната ни за IT-компаниите, които искат да се преместят от около нас? И да, и не. Може би, говорейки с много международни компании, които са влезли в България. Всъщност, процеса, който се случва най-често, за да избере дадена интернационална компания, точно България, е личен контакт. Някой българин, с който те са работили, на който вярват и на който могат да се осланят. Така че това, което ме радва, е, че с годините имаме все повече добри носители на България по света като дестинация и това със сигурност дългосрочен план възвръща инвестициите. Ограничаващия ни фактор е това, че сме сравнително малък пазар. Т.е. за България зависи от мусуданите, които гледате, но между 60 и 100 хиляди професионалиста в IT сектора, говоря с технологична насоченост има. Една Полша примерно гледаме към 600 хиляди. И компаниите, които търсят размах, големи офиси, примерно 2-3 хиляди човека, по-скоро се насочват към по-големи пазари. Компаниите, които идват тук и нещо, което всъщност имаме доста голямо конкурентно предимство е цена спрямо качество, защото има и по-евтини дестинации от нас, но качеството, което ние предлагаме и традициите, които имаме в сектора с десетилетия са много важно. Много важно нещо. Друго, което наблюдаваме последните години като тенденция, защо ни избират международните компании, е много добро да и върсите ни. Мисля, че сме на първо място като страна в Европа за жени, които са включени в сектора в България. Мисля, че беше над 30% цифрата. Много ви благодаря за този разговор. Светослав Димов, съоснователят на DevBG.